Здравейте, драги приятели! Аз съм Илиан Маринов от ForSales.bg и днес за пореден път ще ви покажем готин аксесуар за кола. А именно dashcam, както му викат, или камера, която е предна и задна, но няма екран. Екрана е ето тук. Моят мобилен телефон. От тук мога да снимам и да записвам и да виждам какво вижда камерата. В същото време, ако сменя, виждам стелката, защото натам е насочена. Ето тази малка камерка, която всъщност е измислена за да се монтира отзад на бронята. Има 4 LED светлини, така че когато... Ето виж сега, сега гледа мен. Когато я свържем правилно, всъщност включвайки задна, се включват и тези 4 LED диода, така че да осветява и да можем да виждаме къде паркираме. Кликвайки върху иконката за камера, сменяме към другата камера, която си е главната, ще да я потруша току-що. Но нека ви я покажа отблизо, за да разберете каква е цялостната идея. Разлепвайки тази лепенка чрез 3M двойно залепващата лепенка, всъщност да я монтираме от двете страни на огледалото, ето така, за да не взема никакво пространство по стъклото и така да виждаме всичко нормално. Готина е идеята, защото повечето такива рекордери, това, което трябва да направим, е да го лепим някъде тук или тук и да го виждаме постоянно, все пак създава проблеми при видимостта, а това се скрива ето тук отзад. Няма да го лепя сега, защото правим ревю, правим проба. Но свързва се с мобилния телефон през Wi-Fi. Ако не го свържим с Wi-Fi, то пак си работи, записва си, но от телефона го конфигурираме. Има си G-сензор, което означава, че ако, тъй като записва постоянно, в даден момент, ако стане катастрофа или нещо такова, я записва и запазва този файл, също както един куп други функции, но главното нещо е предната камера, която е с резолюция максимум 1080p или Full HD. Ако вляза в настройките, можете да видите, че има настройка на резолюцията от най-малкото VGA, което мисля, че е 240 до 1080p. Имаме Time Display, Motion Detection, което означава, че усеща движение. Loop Recording прави записи на всеки 2 минути, записва аудио, автоматично се изключва след 3 минути и още няколко готини настройки. След което имаме този екран. Можем да влезем тук и да видим какви записи е направил. Ето в случая файловете са големи. Ето тук се вижда запис на момента, в който го монтирахме. И отгоре имаме бутонче, с което можем да свалим този запис на телефона си. Ето така и започва да го сваля. Ще отнеме известно време, в случая не искам да го свалям, не искам да се пълня телефона с информация, но това е идеята. И работи добре. Както виждате, настроихме го, отне ни около 4 минутки 5, за да го настроим и да свържим всички кабели. Естествено, във вашия случай, ако го инсталирате наистина, трябва да прекарате добре кабелите някъде от тук, така че да не се виждат. И също така камерата за задно виждане с доста дълъг кабел, естествено, за да стигне до отзад. Прекарвате си го откъдето трябва. Монтирате камерката на задната броня и имате задно виждане. Това е брутално, яко е наистина. Но най-якото е, че този апарат, тази машинка, веднъж монтирана, ние няма какво повече да правим по нея. В смисъл, тя си работи. Дори да не сме свързани с телефон, тя си работи постоянно. Няма нужда да я мислим. Но ако искаме да наблюдаваме, можем да се свържим и да наблюдаваме. Няма никакъв проблем. Въпросът е, че е направена за улеснение. Можем от тук да спрем записа, ако искаме ръчно да го контролираме, да го заключим, да спрем, да включим Wi-Fi-а. Слагаме microSD карта или все още се наричат TF карти, на която да се записва. Мисля, че максимума, който поддържа, са 32 гигабайта. Не, препоръчват 8 гигабайтова карта, клас 10, за да може да поддържа тази скорост на запис, на данни. И то просто си работи. Дизайнът е много готин, изчистен, няма никакви специални и странни неща. Слива се много с интериора на всяка кола и джаджите, които има по всяка кола, но най-вече идеята е да бъде зад огледалото, така че на никой да не пречи. Камерката всъщност можем да я движим леко в различни посоки, нагоре, надолу, наляво и надясно също може. Малко, не много. То не е логично да трябва много да се движи. Въпросът е, че някои стъкла, защото се залепва на самото стъкло, някои стъкла са под различен ъгъл и е хубаво да можем да наместим правилно ъгъла, така че да вижда
както си трябва. Ето тук са бутоните за включване и изключване. В момента мига, защото записва. Има си бутон светлинка за задна. Wi-Fi е включен. Можем да го изключим, задържайки бутона OK. А от тук включваме и изключваме самия видеорегистратор. Разбира се, идеята е да бъде постоянно включен. Той си има и вградена батерия, така че когато ние загасим колата, той продължава да снима известно време и след това спира. Когато го използваме по предназначение, батерията се зарежда и се издържа доста време. Също така записва аудиото от ето този микрофон. Ако има някакъв разговор в колата или нещо такова, той се записва и остава в самия запис на видеото. Сега ще се разкача от Wi-Fi мрежата, защото не ми трябва, но якото е, че също така имаме допълнителен USB кабел, който си е с нормално USB, предполагам, че е за апдейт на фирмуера и също така, ако запалката не е заета при от някакъв трансмитър или нещо такова, можем да го включим там. Също така, идват две такива допълнителни кръчета, с които можем реално, ако не съвпада перфектно с огледалото ни, можем да удължим малко структурата на видеорекордера. Момент, сега ще успея, обещавам. Малко съм непохватен, честно казано. Може да е за от другата страна пък. Сега, ето тази част издърпваме навън, карваме ето тук. И автоматично става много по-дълго и много по-стабилно, ако искаме да го закрепим. Ето така. Също така, другата идея на това нещо, и може би по-смислената, е, че можем да прекараме ето така кабелите. Момент само да махна кабела за задната камера, за да не ми пречи. Ето така. И когато го монтираме, прекарваме кабела ето тук отгоре и затова можем да регулираме дължината на тази част и се минава ето така. Разбирате ли? Така не висят никакви кабели, нищо не стърчи, няма грозоти, няма цигани, всичко е топ-топ. Какво друго да ви кажа? Работи си добре устройството, видяхте, заснех видео, направих запис, вързахме се с Wi-Fi, работи си, някакви въпроси? Ако има, задайте ги в коментарите под това видео и ще се постараем да ви отговорим. Окей? Ако ви интересуват техническите характеристики, по-детайлните на този продукт, просто кликнете върху неговата снимка ето тук отстрани и също така, ако сте нови, абонирайте се за нашия канал, кликвайки върху червеното лого на foresales.bg и задължително върху камбанката, за да получавате всяко едно наше видео. Лесно и просто. Аз съм Юлиан Маринов от foresales.bg. Ще се видим отново в следващото видео. Чао!